Здравейте, приятели, аз съм Владимир Сиркаров. Здравейте от мен, Кузман Илиев. Плюс минус се започва. Рамадан Аталай, народен представител от ДПС и член на комисията по енергетика и гостува. Добре дошли. Здравейте. Здравейте, добър ден. Доста сте активни от ДПС в последно време, с интересни предложения. Някои дори ви обвиниха в популизъм, но със сигурност се повдигна дебат. Особено по отношение на намаляване на ДДС, не просто на хляба, лекарствата и книгите, ами на всички хранителни продукти. Интересна идея. Правили ли сте разчети какво ще коства на бюджета, защото това като че е най-големия страх? Благодаря за оценката, че все пак Движението за права и свободи се опитваме да изкараме цялата политическа общност, включително и всички онези, които се занимават с управление на държавата, да излезем от сферата на популизма и да почнем да обсъждаме политики. Политики, социални политики в сферата на образованието, политики в сферата на икономиката. И една от темите, от политиките, които поставяме днес на дневен ред в обществото е, това разбира се, в сферата на ДДС. Или как и по какъв начин всички политически формации да седнем на, да речем, на кръглата маса и да обсъдим как и по какъв начин да пристъпим вече към друга форма на събиране на ДДС. Господин Аталай, казахте, че искате да излезете от популизма, но виждаме, че има обвинение именно, че диференцираното ДДС, т.е. намаляването на ДДС само за някои стоки и услуги, си е чиста форма на популизъм. Вие какво бихте казали? Мисля, че могат с няколко изречения. Изборите за Европарламент приключиха само преди седмица и две. Ако тези политици, които не са имали възможност да стигнат до избирателя си, сега бяха там в районите. И няма как те да ни обвинят в популизъм, когато ние вече се стремим по една или друга причина, чрез намаляване или чрез диференцирането ДДС, да оставим малко по-голяма част от паричния поток в ръцете на хората. Или на особено на онази част от обществото, където трудно се борят с хляба и жизнен. Ще стане ли това, защото страховете другите са, че производителите и големите вериги, и въобще всички, от които зависи, няма да намалят цените, а напротив. Дали ще стане това, пак се връщам на темата, която ви поставих. Време е да се сяда на масата и всички политически формации заедно да направим разчетите. Разбира се, никой от сериозните политици не иска да направим така, че онова, което до сега се събирало в хазната, да претърпят такива размери, такива изменения, че чак да оставим правителството в невъзможност да управлява държавата. Сте правили разчети, ако се намалят на всички хранителни продукти ДДС? Смятате ли, че това е проблем за фиска? Мисля, че един диференциран подход от гледна точка в сферата на храните няма да допринесе до такова сътресение, че чак да се очуди финансовия министър господин Горанов, как и по какъв начин да се справи с последващите харчове, които ги правят в момента. Вие инициирате поредица от разговори с браншови представители. Днес имахте среща в парламента с хлебопроизводителите, именно по темата, която и Кузман повдигна, това евентуално намаляване на ДДС на този тип стоки, да доведе до понижаване на цената, а не фактически тя да се калкулира в печалбите на хлебопроизводителите. Най-трудният сектор, да, където може да се пипа ДДС. Как ми на срещата? Каква е обратната връзка? За съжаление, аз не присъствах на срещата, но преди това няколко пъти съм се срещал и с хлебопроизводителите, и с зърнопроизводителите. Проблема е много сложен при тях, но трябва от някъде да се почне. Разбира се, наши противници веднага почват на кой хляб ще намалите ДДС-то. Дали на онзи с лимеца или тези, които ядат само черен хляб, или само на онази част, която ние да определим кое обществото, което яде най-голямо количество. Разбира се, пак ви казвам, вчера срещата беше в рамките на час и половина, два часа. След тази среща ще имаме следващи срещи с производители на хлебни изделия. И като че ли ще назрее или сега назрява общата идея да погледнем за смяна или промяна на ДДС-то по цялостната хранителна верига. Дошло е време за смяна, да, на в някакъв смисъл данъчния
режим, такъв какъвто съществува днес според ДПС, така ли? Време е да направим нещо, да облегчим онази част от обществото, където вече изнемогва и би трябвало поне една част от онези средства, които се събират в хазната и в последствие се харчат от управляващите, да останат в ръцете и казвате, в джобовете на хората. Не е популизъм и не е светлината на предстоящите местни избори. Движението за права и свободи трудно може да бъде обвинен в популизъм. За тези години аз не си спомням поне един път от трибуната някой от народните представители на Движението за права или свободи, или пък самата политическа формация да сме излезнали с популистически послания към, нито към нашия избирател, нито към цялото общество на България. Тъй, че ДДС-то, безплатните детски градини, ако наистина искаме образованието да създадем оная социална среда на децата, където да могат да влязат още от началото да почват да се възпитават в тази общност и оттам нататък да почнат в скалата, в училището от първи клас до 12-ти клас, съответно с дуалното образование, трябва да се почне от детските градини. Министър Горанов сигурно се държи за главата, казва как детски градини няма пари. Напротив, аз съм напълно убеден, че той е удовлетворен от този разговор. Убеден съм, че и той така мисли. Политическа подкрепа има ли заявка? Защото сами няма да може да го направите. Не знам дали. Разбира се, аз за това казвам, че всички политически формации трябва да седнем. Ако, примерно, днес един от управляващите или дори министър Горанов да излезе да каже тези неща, които аз ги казвам в момента, едва ли ще има тази чуваемост, която опозицията, конструктивната опозиция днес отправяме като послание и към управляващите. И съм убеден, че средствата, които се събират в момента за тези детски градини, които искаме безплатно в всяка община, в всяко населено място, да може да създадем на всяко дете равен старт, да може да влезе в съответната детска градина, да почва да се развива, това е бъдещето. Ако искате плавно към другата тема, която обаче е свързана. Споменахме местните избори. Сега с тази промяна от субсидията от 11 лева за партиите на 1 лев, Вие като партия ще имате ли проблем да се подготвите за, примерно, местните избори, които идват? Сега, въпроса за субсидиите наистина за мен е популизъм. От трибуната оня ден Движението за права и свободи изразихме, казахме грешките на политическата класа, че не намерихме време как да обясним на хората, на обществото, за какво се получават тези 11 лева годишни и 1 лев месечно и какво и за какво и как и по какъв начин се изразходват тези средства. Ако събориме тази система, която е в момента, с държавното субсидиране, това, което премиера излезе една сутрин рано, явно в яда се към Слави Трифонов реши, че ще наложи 1 лев годишно по-скоро субсидия. По-скоро беше към формациите като БСП, които използваха темата за натиск и обвинение в... Тези, които през цялото време по една или друга причина го атакуват, казва той, и те едва ли не са застанали на амбразурата и са защитавали тези 11 лева. Защо е популизъм да 1 лев? Популизъм, защото разходите, които са необходими, за да се поддържа една политическа формация, трябва да се седнат, да се открити и да са на масата. Дарения, ако ние ще съборим, тази институция по този начин, както е в момента, ние като отговорни политици, особено като премиер, трябва да представите пред обществото и да кажем как и по какъв начин ще съществуват политическите формации. Господин Талай, аз за това ви попитах. В крайна сметка, вие можете да функционирате, защото тя е съборена системата под тази форма и от тук насетне трябва ли... Ето вече напротив, един лев. Тя не е съборена още. Да, ние между първо и второ четене Вие видяхте, че ние гласувахме против, но ние имаме предложения между първо и второ четене, как и по какъв начин. Има различни системи. Има американската система, вие знаете, има и немската система, има и датската система. Но няма да е 11 лева нещата, от тук на сетна. Добре, ако не е 11 лева, значи 0 лева, следващото, което ние предлагаме и преминаваме към дарения. Но от ясни финансово-икономически структури. Лобизъм вече с ясни, на официално ниво. Би трябвало да приемем закона за лобизъм, ако минем към американската система. Трябва да излезем и да обясним на хората какво правиме.
За местните избори. За местните избори, след като приключат едни избори, всяка политическа формация почва подготовката за следващите избори. Движението за права и свободи не се притесняваме за местните избори. Тези 11 лева не са за средствата, които ще са необходими за избори. Или не са тези средства, които се ползват по време на изборите от определени политически формации. Тези са средствата, които се поддържа политическата формация, определени клубове, определени структури в определени общини, за да може да си представят пред обществото визията си и решението на това. На изборите парите вече идват от тези 11 лева, които са по една или друга причина са останали и по време на изборите, след като са направени разходите за поддръжка на офисите и с останалите пари се правят изборите. Добре, обаче, да имате днес в банката около 30 милиона поставени. Не знам дали са ГЕРБ, не знам БСП колко имат. Да. Големите партии. Мисля, че големите политически формации. Нека да завършим темата с... Ако те предлагат един лев, ние между първо и второ четене ще предложим тези средства. Вие от ДПС между първо и второ четене, кои са предложенията, които вие ще защитавате? Какво вие искате и смятате за най-добре? Нека да мине на първо четене за закона и между първо и второ четене имаме ред предложения. Примерно, едно от предложенията ни... Първоначално ще искаме да се обясни на обществото, кое от всичките тези, които преди малко ви изброих системи, американската, немската, датската, холандската, кое възприема обществото и политическите формации ще възприемем това. Или другото, което е, тези средства, ако ще събориме тази къща така построена от банките, ще ги предложим те да бъдат върнати в бюджета за построяване на детски градини, примерно. Или за... Говорите на трупаните пари. На трупаните пари в банките, разбира се. Те и така не са намерили начин за реализация тези средства по време на изборите на партийна тема. И има интересни неща, очаква обществото. Ще се водят сериозни дебати. Молбата ми е политиците да се отнесат отговорно и сериозно към всичко това, което ще се случи. Финално готови ли сте за местните избори, защото имаше анализи на социолози, някои казаха ДПС се представи стабилно, други казаха не, отлив, 30 хиляди гласа от предходните европейски избори, нещо такова, като анализ. Те трябва да се мобилизират много повече, имат проблем. Ефекта доз, дори някои казаха. Как е ДПС преди изборите сега? Ние трудно успяваме дори и нашата политическа формация. Пренебрегването на евроизборите като сериозна тема от първите години и нашия избирател не можахме да събудиме в нашия избирател сериозността и на тези избори чак до такава степен, че да бъдем първа политическа сила. Но направете анализ, ще погледнете и ще видите, че Движението за права и свободи, сравнение и с първата политическа сила, втората и така нататък, Движението за права и свободи сме на много сериозна позиция, сме заели на тези парламентарни избори. Очаквам и на местните избори с тази наша подготовка, с тези наши идеи, с тази наша визия за ускорено развитие на държавата. Смятам, че ще имаме сериозни резултати. Ще поживем, ще видим и ще анализираме студиото. Благодарим много за гостуването. И аз ви благодаря. До края.